Με λόγο κοφτερό και χωρίς περιστροφές, ο Ευρωβουλευτής Πέταρ Βόλγκιν κάνει λόγο για υποκρισία των Βρυξελών, αναφερόμενος στον λεγόμενο Ευρωπαϊκό Νόμο για την Ελευθερία των Μέσων Ενημέρωσης. Μιλά για μια ευρωπαϊκή εκδοχή του 1984, όπου οι όμορφες λέξεις κρύβουν δυστοπικές πρακτικές και η ελευθερία σημαίνει επιβολή μίας και μοναδικής άποψης. Σε έναν κόσμο όπου κάθε εναλλακτική φωνή κινδυνεύει να χαρακτηριστεί ως παραπληροφόρηση, ο Βόλγκιν κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Η δημοκρατία στην Ευρώπη δέχεται επίθεση από τα ίδια της τα θεσμικά όργανα. Така нареченият Европейски акт за свободата на медиите сякаш е преписан от антиутопичен роман на Евгений Замятин или Джордж Оруел. Този документ уж трябва да защитава свободата, но истинската му цел е окончателно да премахне и малкото останала медийна свобода в Европа. Това е куфар с двойно дъно. На повърхността са красивите фрази, а под тях е скрита истинската същност, а именно налагането на една единствена гледна точка. Този акт създаде така наречения Европейски съвет за медийни услуги, чиято основна задача е борбата с дезинформацията. А според Брюкселския новоговор, дезинформация е всичко, което не се вмества в прокрустовото ложе на официозния разказ. Казано директно, ако някоя медия представя гледна точка различна от официалната, по повод работата на Европейската комисия или зелената сделка, или ЛГБТ истериите, войната в Газа, или убийството на десетки хиляди палестинци в Газа, тя ще бъде обвинена, че разпространява дезинформация и ще бъде забранена. Така че Европейският акт за свободата на медиите е път към ада на цензурата, послан с добри намерения. Благодаря.